Здравейте, скъпи приятели! Днес ще направим една констелация, която ще бъде като сепарация от бащата. Майката е поставяне на абсолютно всички роли, които са правилни в рода. На баща си и на майка си гледаме като на представители на рода. И тук не сме длъжни да прощаваме или да се насилваме и да изпитваме някакви чувства, които не сме длъжни да изпитаме, тъй като примерно вашия баща, той може да е всякакъв, защото има и добри бащи и лоши бащи и всеки знае сам за себе си, но вие примерно на вашия баща не можете да простите, нито на вашата майка, тъй като по закона на иерархията те са големи, а вие малки, без значение на колко години сте. И вашия баща е просто представител на мъжкия род във вашия род. И дори той да не е успешен като човек, дори вие да имате лоши отношения с него, то зад него в този канал по рода има 100% много достойни мъже, които са били гордо за рода. И нашата цел е да бъдем в мир с мъжката част и женската. Това се отнася и за майката. Тъй като когато са ви създавали майка ви и баща ви, те са дали частичка от себе си, за да създадат вас. Тоест, те двамата присъстват във вас. И ако вие не сте в мир с тях, енергиен и иерархичен, то вие не може да приемете себе си. И примерно, ако не се харесвате, не се обичате, не се приемате, то най-често ви имате конфликт с някой от родителите и това, което смятате, че не харесвате в себе си, то това е вашия родител, частичката от вашия родител. И съответно тук се възстановява матрицата Бог, богиня, човек и майка, баща, дете, без която не можем да имаме щастливи отношения и успех в живота. И каквито и да са били вашите родители, защото за някои майката е свята, те са имали късмет да имат прекрасни родители, майка и баща, а други са нямали такъв късмет. Те просто са хора, които също са имали свое детство, свои травми, свой път и свой опит. И просто нашата цел е да се абстрахираме, да се отделим енергийно, да се освободим от болката, от обидите, от всичко, което е негативно и ни свързва с тях и да ги приемем просто, че са наши родители като роля. И само тогава ние можем да приемем себе си и да бъдем успешни. И този клип ще се гледа като предишните. Отделете си спокойствие и седнете отново на удобно място, краката на земята, босички или по чорапи, облегнат гърба добре и започваме да се отпускаме, настаняваме се така, че да ни е хубаво. И отново започваме да дишаме с долната част на корема. И отново започва всичко да се отпуска. Лицето, бузките, устните, брадичката, шията се отпуска. Отпускат се рамината, мускулите, всички мускули по гърба, ръцете, краката, всички архангели, които участват тук в този ритуал, започват да работят с вас. Започват, очите спират да мигат и стават тежки. Клепачите започват да натежават и постепенно затваряме очи. Представяме пред себе си своите родители. Бащата отдясно, срещу дясната ви ръка, като ръцете могат да стоят на колената или да са отпуснати до вас, както ви е удобно, а майката отляво срещу вашата лява ръка. Ако вие сте сирак и не знаете нищо за своите родители, то на мястото на земните ви родители застават вместо тях небесни родители.
намират ги и ги представляват вашите родители и извършват връзка с тях. Ако сте осиновен, си представяте осиновителите на първо място и за тях стоят истинските ви родители като силуети, които не знаете как. Те отново застават за тях такива небесни родители, които намират вашите истински биологични родители и се свързват с тях. Но след като вие сте осиновени, то вие по принцип и по право принадлежите на рода на хората, които са ви отгледали, а небесните родители, които застават зад тези осиновители и представляват вашите биологически родители, неутрализират всички негативни канали, гени и енергии, които биха дошли от вас, към вас от вашите родители, които са истински и вие не знаете нищо от тях. И започваме да дишаме, продължаваме да дишаме с долната част на корема и чувстваме присъствието на родителите. Дишаме, чувстваме, визуализираме си ги хубаво и първо се обръщаме към бащата и му казваме: ти си мой баща, аз твое дете, син или дъщеря. Ти си мой баща, аз твое дете, син или дъщеря. Прости, че не заемах своето положено място в нашата родова система. Прости, че аз не заемах своето място, което е положено в нашата родова система. Прости, че приех на себе си чужда роля. Прости, че приех на себе си чужда роля. От този момент се връщам и заемам своето законно място на твое дете. От този момент се връщам и заемам своето законно място на твое дете. Ти си мой баща, а аз твое дете, син или дъщеря. Ти си мой баща, а аз твое дете, син или дъщеря. Ти си голям, а аз малък-малка. Ти си голям, а аз малък-малка. Ти даваш, аз приемам. Ти даваш, аз приемам. От този момент така да бъде. Амин. От този момент така да бъде. Амин. Татко, аз се освобождавам от твоите очаквания, от отговорности и задължения. Ако не съм се родил или родила с пола, който си очаквал. Татко, аз се освобождавам от твоите очаквания, от отговорности и задължения. Ако не съм се родил, родила с пола, който си очаквал. Татко, аз съм твое дете и съм такова, каквото Вселената е отредила да имаш. Татко, аз съм твое дете и съм такова, каквото Вселената е отредила да имаш. Татко, от този момент отказвам да нося това, което не ми е положено от Вселената като отговорности. Татко, от този момент отказвам да нося това, което не ми е положено от Вселената като отговорности. Татко, аз съм момиче или момче и ти може
да приемаш това или не. Или да не приемаш това. Това е твой избор и твой проблем, а не мой. Татко, аз съм момиче или момче. И ти можеш да не приемаш това. И ти можеш да приемаш това или не. Или да не приемаш това. Това е твой избор и твой проблем, а не мой. Татко, ти сам избираш своите емоции по повод мен. И това е твой избор и твой проблем, а не мой. Татко, ти сам избираш своите емоции по повод мен. И това е твой избор и твой проблем, а не мой. Татко, аз приемам ролята, която Вселената ми е отредила и спазвам нейните закони, а не твоите, защото тя е голяма, а ти малък. Татко, аз приемам ролята, която Вселената ми е отредила и спазвам нейните закони, а не твоите, защото тя е голяма, а ти малък. Аз приемам себе си, своето предназначение и своята съдба, да продължа рода в пола, който ми е отреден от съдбата. Аз приемам себе си, своето предназначение и своята съдба, да продължа рода в пола, който ми е отреден от съдбата. Татко, моля, уважавай моето решение да бъда детето, което съм. Татко, моля, уважавай моето решение да бъда детето, което съм. Татко, прости, ако съм взела или заел твоето законно място в нашата родова система в отношенията ти с мама. Татко, прости, ако съм заела твоето законно място в нашата родова система в отношенията ти с мама. Татко, аз ти връщам твоето място и заемам своето. Татко, аз ти връщам твоето място и заемам своето. Татко, ти си мъж на мама, а аз твоя жена. Тя твоя жена. Татко, ти си мъж на мама, а тя твоя жена. Без значение дали сте заедно. Аз съм ваше дете, вие сте големи, а аз малък. Аз съм ваше дете, вие сте големи, а аз малък. Аз съм свободна и ти си свободен, во веки веков. Амин. Аз с нищо не съм ти длъжен и ти на мен не си ми длъжен. Аз съм свободен и ти си свободен. Така да бъде во веки веков. Амин. Продължаваме с дишането. Спокойно дишане, както ни е комфортно. Просто обръщаме малко внимание на дишането. И се обръщаме към майката. Ти си моята майка, а аз твое дете. Ти си моята майка, а аз твое дете. Прости, че не заемах своето място в нашата родова история. Прости, че не заемах своето място в нашата родова история. Ти си моя майка, а аз твое дете. Ти си моя майка, а аз твое дете. Ти си голяма, а аз малък. Ти си голяма, а аз малък. Ти даваш, аз приемам. Ти даваш,
аз приемам. От този момент така да бъде во веки веков. Амин. Мамо, аз се освобождавам от твоите очаквания, от отговорности и задължения, ако не съм се родила с пола, който си очаквала. Мамо, аз се освобождавам от твоите очаквания, от отговорности и задължения, ако не съм се родила с пола, който си очаквала. Аз съм твое дете и съм такова, каквото Вселената е отредила да имаш. Аз съм твое дете и съм такова, каквото Вселената е отредила да имаш. Мамо, от този момент отказвам да нося това, което не ми е положено, което не ми е положено от Вселената като отговорности. Мамо, от този момент отказвам да нося това, което не ми е положено от Вселената като отговорности. Мамо, ти сама избираш своите емоции по повод мен и това е твой избор и твой проблем, не мой. Мамо, ти сама избираш своите емоции по повод мен и това е твой избор и твой проблем, а не мой. Мамо, аз приемам ролята, която Вселената ми отредила и спазвам нейните закони, а не твоите, защото тя е голяма, а ти малка. Мамо, аз приемам ролята, която Вселената ми отредила и спазвам нейните закони, а не твоите, защото тя е голяма, а ти малка. Аз приемам себе си, своето предназначение и своята съдба да продължа рода в пола, който ми е отреден от съдбата. Аз приемам себе си, своето предназначение и своята съдба да продължа рода в пола, който ми е отреден от съдбата. Мамо, моля, уважавай моето решение да бъда детето, което съм. Мамо, моля, уважавай моето решение да бъда детето, което съм. Мамо, прости, ако съм заела твоето законно място в нашата родова система, в отношенията ти с татко. Мамо, прости, ако съм заела твоето законно място в нашата родова система, в отношенията ти с татко. Мамо, аз ти връщам твоето място и заемам своето. Мамо, аз ти връщам твоето място и заемам своето. Ти си жена на татко, а той твой мъж, без значение дали сте заедно. Мамо, ти си жена на татко, а той твой мъж, без значение дали сте заедно. Аз съм ваше дете, вие сте големи, а аз малка. Аз съм ваше дете, вие сте големи, а аз малка. Вие давате, аз приемам. Вие давате, аз приемам. Така да бъде во веки веков. Амин. И се обръщаме сега към майката. Продължаваме с обръщането. Мамо, аз ти чувам и те разбирам. И много те обичам. Но аз имам свой живот, а ти свой. Аз с нищо не съм ти длъжна и ти с нищо не си ми длъжен. Аз съм длъжна. Аз съм свободна и ти си свободна. Така да бъде во веки веков. Амин. И сега майка ви и баща ви се хващат за ръце и ние се обръщаме към тях, тъй като за тях застават всички предци по бащина и по майчина линия. И това са много хора, които продължават там нататък към родовото дърво.
изолират се всички негативни канали, примахват всички негативни въздействия, порчи, проклятия, сглаз, завист, лоз, слова, дела, мисли. Капсуловат се абсолютно всички хора, които са избрали да бъдат лоши и вредят по какъвто и да било начин на този род. Тези, които са живи, се капсуловат така, че тяхното зло да не може да се разпростира върху другите хора. Тези, които са починали, се капсуловат и този негатив се събира и се намират където и да са били в бъдеще, където и да се намират в своите нови животи и им се придава да си го плащат и да си го отработват лично. Рода се освобождава от всякакви врагове, извършва се 100% обратка на всякакъв негатив, на всякакви родови проклятия, венци, безбрачие. Примахват всички негативни влияния, всички негативни въздействия, възстановяват се корените на рода до самото начало. Силни и каналите работят до пълното изцеляване на целия род и възстановяването на неговата сила, благоденствие, просперитет, успех и слава. Така да бъде во веки веков и във всички времена, докато свят светува. Амин, амин, амин. Благодарим. Поставя се защитен модул на самия род и се поставя и 6 поколения напред подобна защита, като каналите работят толкова дълго, колкото е необходимо до пълното изцеляване на този род и възвръщането на неговата слава и просперитет. А посегателството срещу този род, понеже поставяме забрана за посегателство срещу всякакви колдуни, магови и всякакви практици, срещу всякакво вредоносно действие, срещу всякакви материални, физически посегателства, травми, нещастия, болести, като се наказва посегателството с отнемане на блага, права и способности и се блокират абсолютно всички врагове. Като негативната енергия на този род и вашата, на мен и на всички, които ми слушат, на моите родители, се придава за преработка на Вселената като откуп. А тази енергия се преработва в положителна и се връща за всички нас като здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет и избъдване мечти за цялата планета, за цялото човечество. И това е нашия откуп пред висшите сили, като измолваме по този начин от тях здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, щастлив семейен живот, красив и щастлив дом, верни, богати, успешни партньори, просперитет и прослава на рода. Така да бъде во веки веков и във всички времена. Амин, амин, амин. Благодарим. Нашите родители, както са се хванали за ръка, ние правим крачка пред тях и коленичим. И те поставят своите две ръце, както са заедно хванати, върху нашата глава и започват да ни благославят. Така. И ни казват: любимо наше чедо, когато ние се срещнахме, ние наистина се обичахме. И ти беше наша сбъдната мечта. Когато ние се срещнахме, ако в момента не сме заедно, то ние не сме го планирали това да бъде така. Когато ние те творихме с много любов и страшно много те обичаме. Но, мило мое чедо, ние винаги сме те обичали като себе си, защото ние сме част от теб, а ти част от нас. И винаги сме те обичали както сме могли, защото ние също сме били нечии деца. И ние също имаме свои травми, свой път и свой избор. Затова прости. Чедо наше, ние винаги сме те обичали като себе си, защото ние сме част от теб, а ти си част от нас. Винаги сме те обичали както сме могли,
защото ние също сме били нечии деца и имаме свои травми, свой избор и своя съдба. Затова прости. Обичаме те. Много, много те обичаме. Винаги сме те обичали. Ти си наша сбъдната мечта. Ние те сътворихме с много любов и те чакахме с голямо желание и те посрещнахме с отворени сърца и те обожавахме и още те обожаваме и винаги ще те обожаваме. Чедо наше, благославяме те от тук насетне на щастие, любов, на щастливо партньорство, красота, на щастливо семейство, богатство, просперитет и щастливи, усмихнати деца и много щастлива съдба. И така да бъде во веки веков и във всички времена, докато свят светува, те орисваме само на щастлива съдба, на богатство, просперитет и духовно израстване, избъдване на всички мечти. И дори да не сме живи, ние винаги ще сме до теб. И дори във физическото си тяло да не можем да се разберем и да бъдем такива, каквито не съответстваме на твоите очаквания, то ние с душата си те обичаме и винаги те подкрепяме, защото ние сме част от едно цяло, от една цяла родова душа и чрез нас стоят хиляди наши велики предци, които те закрилят, помагат и са твои ангели-пазители. И винаги ще ти помагат. И запомни, че ти никога, ама никога не си сама или сам. И ние винаги ще те прегръщаме и ще те обичаме. Винаги. Така да бъде во веки веков и във всички времена. Амин. Обичаме те, обичаме те, обичаме те. Прости, прости, прости. Направихме за теб всичко, което можахме и всичко, което беше по договор. Ти, когато слезна тук, сам избра съответната съдба. Ние просто уважихме. Ако имахме друг вариант за друг договор, бихме те обичали повече и бихме поправили всичко. Но такава беше твоята воля на твоя виш аз. Затова ние уважихме. А иначе винаги сме се обичали. Обичаме те, обичаме те, обичаме те. И двамата ви родители се усмихват и вие се изправяте, покланяте им се и им обръщате гръб и си тръгвате. Като благодарите на родителите си, на рода, на висшите сили, на Бог род и на всички сили на светлината за изцеляването, освобождаването на вас и на вашия род от всякакъв негатив, както и за свободата, която получихте от вашите родители и за това, че от днес насетне сте господар на своята съдба. Отново започвате да дишате лекичко, започвате да се разшавате, мъртате ръчички, крачета, отваряте очи, казвате си името и града, в който се намирате, благодарите отново на всички и вече може да продължите да се занимавате с дейността, която се занимавате. Този ритуал е достатъчно да се гледа един път също, но ако почувствате, може да го гледате и повече от един път. Доверявайте се на своята интуиция и продължавайте смело напред. Пожелавам ви много любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет и бързи резултати за сбъднати мечти. И ще се видим отново. До нови срещи и аз ви обичам. Чао, чао!